Здравейте и добре дошли отново в Мес Резумен. Вече ви нося още една нова история. Искате ли да я чуете? Тогава давайте, ето ги и спойлерите. Манаха е мила и невинна ученичка, чиято мечта от малка е да стане мис Сейран, конкурса за красота в нейното училище. Този конкурс се провежда ежегодно, а победителят в мъжкото издание от предишната година е момче на име Кейго, привлекателен младеж, желан от всички момичета в училището. Победителката в женското издание е млада жена на име Юри, дъщеря на собственичката на голяма компания за козметични продукти и доста популярна в социалните мрежи, където има повече от 500 000 последователи в Инстаграм. До този момент главната героиня, напълно лишена от самоувереност, никога не е участвала в конкурса, защото вярва, че съучениците й не искат тя да участва в състезанието. Въпреки това, Кейго признава интереса си към Манаха, която смята за прекрасен човек, и й показва подкрепата си, за да постигне мечтата си въпреки положението й. Така настъпва моментът да бъдат избрани участниците в следващото издание на конкурса и Манаха си мисли, че никой няма да избере нея. Но за нейна изненада Юри я номинира и я убеждава да участва в конкурса, така че тя се връща у дома, изпълнена с радост, че е осъществила част от мечтата си. Въпреки това, след като съобщава новината на родителите си, тя се скарва с тях и им казва, че в крайна сметка няма да участва. На следващия ден, и все още с колебания дали да участва или не, тя се среща с Юри, за да пробват различни гримове и да се снимат за конкурса. И въпреки промяната, тя все още няма увереност в себе си. Кейго, след като вижда снимките, капитулира пред красотата на главната героиня и успява да я насърчи да участва. Така, Манаха се връща с огромен ентусиазъм при Юри, от която иска съвети как трябва да се грижи за кожата си, тъй като е решена да приеме конкурса сериозно и да се опита да подобри външния си вид по всички възможни начини. Също така, Кейго я убеждава да излиза да тича всеки ден и както е нормално, любовта започва да разцъфтява малко по малко. И всичко върви по мед и масло. Тя изпитва все повече чувства към него и дори го пита по WhatsApp дали би искал да гледа с нея шоу с фойерверки. Но радостта й започва да се помрачава след тежък спор с нейната приятелка Юри, който завършва с това, че главната героиня е тежко ранена в болницата. След като се прибира от дома и сваля превръзките от лицето си, тя открива огромен белег, който я кара да избухне в тъга, защото вярва, че той ще остане завинаги и затова решава да се затвори в стаята си за цял един месец, през който не ходи на училище и не разменя нито едно съобщение с нито една от приятелките си. След като този етап отминава, тя най-накрая решава да отиде на училище, но открива Юри да признава на Кейго, че просто я е номинирала, за да й се подиграва. В същия този момент Юри забелязва, че Манаха слуша разговора. Така че, от чиста злоба, тя уверява, че тя и Кейго са сгодени и дори му открадва целувка, за да я накара да ревнува. Съкрушена, главната героиня избягва, мислейки си, че и Кейго също й се е присмивал и се качва на покрива на сградата с намерението да направи немислимото. Но в последния момент Сора, нов ученик, току-що пристигнал в училището, се появява, за да спаси главната героиня, която през сълзи признава на младежа какво се е случило и му показва белега на лицето си. Той в опит да изтрие от съзнанието и идеята да сложи край на живота си и възкликва, че трябва да се отърве от този начин на мислене и да развие увереността, която винаги е желала, за да може така да постигне мечтата си. Думите му дават резултат и главната героиня напълно променя характера си. По-късно Юри, след като вижда белега на Манаха и се извинява, като същевременно заявява на Кейго, че тя не го обича и че той трябва да стои далеч от нея. След това Юри се връща разплакана при Манаха, прегръща я и я моли да започнат от начало, оправдавайки се, че именно тя й е позволила да участва в конкурса и опитвайки се да изопачи всичко случило се. Манаха, озадачена, не знае какво да отговори, докато точно в този момент на сцената не влиза Сора, момчето, което я е спасило. Така двамата се оттеглят, за да поговорят и решават да пазят в тайна случилото се. Тази ситуация кара съучениците им да си мислят, че те имат романтична връзка. Въпреки това, Манаха успява да разреши недоразумението, използвайки за извинение предполагаемо приветствено парти за Сора. По-късно, въпреки че първоначално отказва да отиде,
Манаха решава да присъства на партито, където намира Юри Сахимари, една от най-добрите й приятелки, и Кейго, който хуква след главната героиня с цел да проведе разговор с нея. В този момент Манаха го предупреждава, че е видяла целувката между него и Юри и че е наясно, че са сгодени, затова го моли да стои далеч от нея. След като той си тръгва, се появява Сора, който предупреждава главната героиня за Юри за тормоза, на който тя подлага Химари. Решителна Манаха се връща в градината с намерението да я спаси, но има ужасния лош късмет да се спъне и да падне в басейна насред спора с Юри. След това гримът се размива и всички присъстващи откриват белега на лицето й, като Кейго е единственият, който се приближава до нея, за да й помогне като истински кавалер. А след това идва Сора, който в крайна сметка изважда и двамата от басейна. След това Манаха се ядосва на Кейго, защото го е предупредила да стои далеч от нея, а той се извинява за това. По-късно Химари посещава Манаха и дава подарък от името на Кейго. По този начин, малко по малко, Манаха започва да си спомня хубавите мигове, които е преживяла с него, и накрая решава да му поиска прошка, когато осъзнава, че той никога не е имал намерение да я нарани. Така накрая двамата решават да отидат заедно на шоуто с фойерверки, за което бяха говорили по-рано. Щом пристигат там, Кейго се интересува от белега на лицето й. Но тя му изяснява, че най-големият белег, който има, е в сърцето й, но въпреки това сега се приема такава каквато е. Точно тогава Кейго я уверява, че се гордее с нея и че наистина я обича, в който момент се появява Юри заедно с майка си, за да говори с Кейго за един бизнес въпрос между компанията на майка й и бащата на Кейго. Ах, колко неподходящо! Както и да е, на следващия ден Манаха решава да започне на чисто и казва на Кейго, че макар все още да е влюбена в него, е по-добре да поддържат приятелски отношения, защото се страхува да не го загуби. След това Кейго се среща с Юри за фотосесия, свързана с бизнеса ситуация, от която тя се възползва, за да флиртува с него. Но тъй като и той е влюбен в Манаха, я отблъсква и показва, че я отхвърля. След това Юри унижава героинята и я уверява, че тя му е много по-удобна от Манаха. Ах, колко е нахална! По-късно Кейго присъства на среща в компанията на майката на Юри, която след като говори за бизнес, му предлага по сметка да формализира годеж с дъщеря й. Понататък, след като вижда видео, в което Манаха изразява чувствата си към него, Кейго решава да не продължава с годежа си и напуска среща с Юри, за да отиде да потърси Манаха и отново да й признае любовта си. Междувременно Манаха се забавлява с Сора, докато не се появява един младеж, който я усмива, задето е облечена като дядо Коледа. Но тогава Сора я защитава и накрая й признава любовта си, докато гали лицето й, момент на който Кейго става свидетел, тъкмо когато пристига. Тя, изненадана, отговаря на Сора, че все още не разполага с необходимата увереност в себе си, след което Кейго напуска мястото и се измъчва заради думите на Манаха. Решен да промени поведението си, на следващия ден той се появява пред нея в училище и започва да й прави комплименти за раницата и униформата й, която е същата като на останалите и съученички. Манаха, резервирана към похвалите, прекратява разговора, а Сора се приближава, като прави предложение да й помогне да спечели конкурса. Така Сора представя Манаха на своята сестра, която се оказва победителката в конкурса, накарал я преди години да мечтае да участва и да спечели първото място. Двете започват да си допадат и тя разказва на Манаха какъв е бил животът й след спечелването на онзи конкурс и как сега се посвещава на работа в своята лаборатория, заради която се е преместила от друг град. След това, докато Сора и Манаха вървят заедно по улицата, Юри записва видео на двамата и го показва на Кейго с намерението да го накара да ревнува. Въпреки това, Кейго реагира по един помил начин. Тази реакция предизвиква гнева на Юри, която отива при Манаха, за да я провокира и да изисква ежедневната й благодарност за това, че й е позволила да участва в конкурса. Какъв неприятен човек. Изведнъж, точно в този момент, Кейго се появява и отчаяно й признава любовта си, а тя отново показва липсата си на увереност в себе си. Ох, приятелко, защо? След това Кейго й показва своя стара снимка на лицето си
за да й докаже, че красотата, която има, е просто благодарение на естетичните операции. Също така той и признава, че и той също е страдал от тормоз, когато е бил малък, както заради оценките си, така и заради физическото си състояние. И как след като е пътувал в чужбина, е решил да се подложи на тези операции, за които съжалява, тъй като всеки трябва да се приема такъв какъвто е. И за да сложи черешката на тортата, преди да си тръгне и възкликва на Юри, че не я обича и че, въпреки че е наясно, че Манаха обича Сора, няма намерение да се отказва, тъй като е влюбен в главната героиня, без изобщо да го интересува дали има или няма белег на лицето си. Бум! Кучко! След тези силни изявления се разчува новината за операциите на Кейго, който започва да губи работни възможности и отново да търпи тормоз от множество младежи на улицата. По-късно, в училище, съучениците му го питат дали новината е истина или не, и след като им потвърждава, че е така, започват да настояват да се оттегли от конкурса за красота, защото смятат, че участието му не е справедливо. В този момент, въпреки хубавите мигове, които е преживяла с Сора, Манаха осъзнава, че този, когото наистина обича, е Кейго, тъй като той винаги е бил до нея и я е подкрепял, въпреки всичко, което самият той е изстрадал. Сора, след като научава това, се изпълва с тъга и започва да страда мълчаливо. След обед Кейго отказва да отиде на училище, а Манаха избягва заедно с него на плажа. Докато си играят, бащата на Манаха се появява и открива двамата младежи заедно, затова кани и двамата да се хранят от тях. Добре. По време на храненето Кейго заявява, че са само приятели, тъй като Манаха обича друг, което оставя нашата главна героиня без думи, когато идва моментът да измие съдовете. В този момент, когато двамата остават насаме, Кейго признава на Манаха, че денят, в който е спечелил конкурса, е бил най-щастливият в живота му, затова тя го насърчава да участва отново. След като го убеждава, Кейго обявява пред съучениците си, че в крайна сметка и против волята на Юри, отново ще участва в конкурса. След това Юри отвръща, че нито един от двамата не бива да участва, в който момент една съученичка, до гуша и дошло от поведението на Юри, възкликва, че единствената, която не бива да участва, е самата Юри, тъй като е видяла как именно тя е предизвикала ситуацията, довела до сегашния белег на Манаха. Юри обаче заявява, че никой няма да й повярва, но за изненада на всички се появява майка й и се извинява от нейно име на Манаха, на която дава благословията си да участва в нейния конкурс. Бум! Кучко! По две! Така Кейго насърчава Манаха да послуша майката на Юри и да участва в състезанието. Въпреки това, той решава да направи крачка назад в отношенията си с нея, защото отново подозира, че този, когото тя обича, е Сора, а не той. След това Кейго разказва всичко на Сора и двамата се сбиват. Паднали на земята, те говорят и Сора признава, че Манаха го е отхвърлила, защото обича истински него. След което Кейго, изпълнен с вълнение, си тръгва оттам, подскачайки от радост с намерението отново да се признае на Манаха. Щом се среща с нея, решава, че това не е подходящото място. Затова оговаря среща за по-късно. Малко по-късно се появява Сора с подарък и ръкописна бележка за нея, в който момент Кейго се появява отново и си мисли, че пак е изпуснал възможността. Сора обаче решава да се оттегли, а Манаха признава на Кейго решението си да участва единствено заради собственото си удовлетворение, а не за да угоди на когото и да било другиго, на което Кейго й отговаря, че и той иска да й признае нещо. Но ще го направи след конкурса. В друга сцена се показва как Манаха се среща с майката на Юри, за да подготвят грима и роклята, с които ще се представи на конкурса. Щом пристига там, Кейго е първият участник и използва случая, за да затвърди позицията си като най-вероятният победител в конкурса. Юри, от своя страна, се ядосва на майка си, задето е отделила повече внимание на грима на Манаха, отколкото на нейния, а когато идва нейният ред, изглежда недоверчива и унила. След това Манаха изненадва всички, като се появява на подиума без никакъв грим и среч за преодоляване и себеприемане, която предизвиква аплодисментите на публика, паднала в краката й. Накрая Кейго печели в мъжката категория, а в женската категория побеждава Юри. Но когато идва нейният ред да каже няколко думи, тя избягва от мястото съкрушена. Щом остава сама, решава да захвърли короната.
Манаха обаче се появява в последния миг, за да я спре. В момент на слабост Юри признава на Манаха, че въпреки че е спечелила, именно тя отнесла аплодисментите и че самата тя не се приема такава каквато е, както прави Манаха. На тези думи Манаха й отговаря, че именно лошите преживявания правят човека посилен и карат хората да успеят да се приемат такива каквито са, и предлага възможността да започнат отново от нулата, след като двете се сливат в топла прегръдка. Ау! Ау! Накрая се появява Кейго с обувките, които Юри порано беше оставила на подиума, когато избяга, и ги обува на Манаха, сякаш тя е пепеляшка, а двамата си признават любовта. След всичко това, дори приятелката Ехимари също решава да промени образа си и започва любовна връзка с Хаято, приятна Кейго. По този начин, благодарение на хората около себе си, Манаха успява да се приеме напълно и да бъде щастливо и уверено в себе си момиче. Най-после. От всички тях този, който накрая остава най-щастлив, е Кейго, защото сбъдва мечтата си да бъде с нея. Мисля, че поуката е навсякъде в това резюме, нали така? Трябва да се приемаме такива каквито сме и да не се поддаваме на повърхностността. Преди всичко трябва да развиваме вътрешната красота. Така завършва това резюме. Надявам се да ти е харесало. Накрая бих искала да поздравя Алехандра Веласкес, Ариана Йолин, Естрела Алварес и Мерлин. Благодаря, че ме гледахте, приятели. До следващия път!